бягаме? Да, утре, сутринта. Не, утре сутринта няма бягане. Ами, когато Антония е на море. Добре, окей. За 3 дена съм тъй, че... Окей, само 3 дни. По-добре. Добре, няма грижи. А то аз може да не бягам ти сред. Ама не ще. 1,11, вижте колко стана. Пожелайте си нещо за щастие. Пожелавам си, да. Нощни птици. Пожелавам си, да. Докато 1,11 всеки си Пожелах си. Да, трябва ли? Може 11, да. Много размазано. Размазано се вижда, да. Нещо му стана на настройките на апарат. Диля, ти докъде си със средстването? Добре, обаче... Може ли всички пера да сложиш в косата? Ще стане индианка точно. Ама индианка, да. То пък не е индийка. Ами... Викаш, не щеш индийка. Индийците са цигани. Те ли? Да, Циганите са от Индия. да, циганите са от Ето навсякъде има цигани, реално. Да, няма, че говоря Навсякъде се първородните. търси. А, така ли? Това не знам. Мамо, помниш ли Кажи си, индийците на морето? Де танцуваха ли? Не, с спортните коли. А, да, имаше едни. Леле, чак се изплашиха едни много такива в златни пясъци и вилнееха такива и много Ама индийци или индианци? индийци си бяха. Чакай, пъс. И се бяха покачулили на едни коли и бяха едни такива напористи някакви. Много странни такива. Сякаш са тръгнали да преследват. Не, да. Ами, бяха тръгнали да си търсят жени, явно, не знам. И ние се разхождаме. Ами те ни заговориха, ама едни такива физиономии, едни усмивки, и ние си они бяхме и те гледат, нали. Да, и миш, ама не, ти, защото си момче, те става дума, че обръщат внимание на жените. Аз мислям, да. Но много е шантаво. Това са в тогава се тръгна, между другото. Не знам. Ама той баща ми беше един рожденик. Те ли? Да, ма явно се стръгна да взеса да пие, защото тя малко... Тя рано ли си дава? Ми, да. Тя е малка. Цялата си в пера. Точно така, това иска.